Яхве, триединният Бог на Библията, всемогъщият, премъдър, суверенен и добър Създател и владетел на Вселената, е пастир мой. Той се грижи за мен така, както овчарят се грижи за овцете си, поради което съм напълно уверен, че няма да остана в нужда, няма да бъда в лишение, защото Той винаги снабдява всичко, което ми е необходимо. Както овчарят води овцете си на зелени пасища, за да се нахранят, така Господ ми осигурява в изобилие и храна, и облекло, и всичко, що е добро. Както овчарят води овцете си при тихи води, за да утолят жаждата си на спокойствие, без да се страхуват от някой шумен водопад, така Бог ме води в мир и покой и задоволява всяка моя потребност. Господ освежава, обновява и поддържа душата ми, която иначе е уморена от греха и житейските трудности. Той ме води, направлява ме чрез Словото си и чрез Духа си в пътеки на правда. Учи ме да живея в съответствие с закона му, да ходя по пътя на святостта, на праведността. Господ прави всичко това не защото аз съм достоен, не защото го заслужавам, не за да се изтъквам и хваля, а заради името си, за да бъде Той прославен, Неговото име да бъде възвеличено чрез действието му в моя живот. И дори да минавам през трудности, изпитания и проблеми, дори да ме грози опасност и да съм накосан от смъртта, аз няма да се оплаша от зло, защото Ти, Господи, си с мен. Както овчарят пази овцете чрез жезъла си, с който отблъсква нападенията на дивите животни, така Ти, Боже, ми даваш покой и сигурност, понеже Твоята закрила е достатъчна. Както овчарят насочва овцете си и ги изважда от хръсталаци и дупки чрез своята тояга, така Ти ме водиш в правия път и ме избавяш от беди. Затова намирам утеха в Теб, в Твоя жезъл и Твоята тояга. Господи, Твоето благоразположение към мен е такова, каквото един именит, богат и щедър домакин показва към своите най-почетни гости. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, публично и категорично показваш любовта си към мен. Въпреки че съм обкръжен от врагове, Ти снабдяваш за моите нужди и не им позволяваш да попречат на това, а напротив, оставяш ги да гледат моето блаженство и да завиждат, без да могат да направят нищо по въпроса. Ти помазваш с миро главата ми и чашата ми прелива. Правиш ме да пребивавам в Твоето присъствие в изобилие, благоденствие, радост, наслада и задоволство. Бог ми е дал живот, спасил ме от греха и смъртта, простил ми е беззаконията, вменил ми е своята собствена праведност, грижи се за мен съобразно своята благост, милост и вярност, като овчар за овцете си. Той проявява изключителна щедрост към мен, като домакин към гостите си и ми дава увереност, че наистина благост и милост ще ме следват през целия ми живот, както са ме следвали досега. Дори през долината на мрачната сянка и враговете ми, и аз ще живея завинаги в дома на Яхве, в Неговото блажено присъствие, където е пълнота от радост и веселие навеки. И аз много се радвам в истината, че на Яхве, върховния, самобитен и непроменим Творец и суверен, на Него принадлежи земята и всичко, което я изпълва. Всеки милиметър от нея, всеки камък, всяко растение, всяко животно, реки, морета, океани, планини и полета, всичко е създадено от Него, принадлежи Му и е под Неговата абсолютна власт. И хората, които живеем в създадения от Бога свят, в никакъв случай не сме независими от Него, а напротив, и ние принадлежим на Господа, Негови сме, и поради това Му дължим почит и покорство във всичко. Целият ни живот следва да бъде подчинен на Неговата свята воля.
Земята принадлежи на Яхве, защото Той я е създал. Той я е основал върху моретата и я утвърдил върху реките, както четем в Битие 1, 9-10, че Бог оформя сухата земна повърхност върху водите на третия ден от седмицата на сътворението. Властта на Господа над Вселената произхожда от факта, че Той е създал всичко и всички. И като имаме предвид Неговото величие, кой би могъл да се изкачи в Сион, Ерусалим, на святата планина на Яхве? Кой има право на достъп до святото присъствие на Господа при скинията за поклонение, без да бъде унищожен от святостта на Господа? Понеже Бог е огън пояждащ и до Него не може да се приближи никой нечист. Общение с Бога може да има само този човек, който не нарушава Божия закон с делата си и почита Господа дори със своите мисли, чувства и желания, който не се стреми към суета, не търси задоволство в земни и временни неща извън Бога, не уповава на нищо и никой друг в живота си, освен на Господа. Няма идоли. И е почтен, честен, говори истината с братята си и в съда, а не се кълне в измама, лъжа и заблуда. Това описание следва да е истина за всеки, който изповядва християнската вяра. И покорството на Божиите заповеди с чисто сърце в никакъв случай не е напразно. Вярващият, поклонникът на живия Бог ще приеме благословение от Яхве в живота си, в работата си, в семейството си и ще получи правда от Бога на спасението си. Ще бъде възнаграден за праведния си живот, ще бъде утвърден и обявен за праведен окончателно. Това е поколението на онези, които го търсят, които търсят лицето ти, Боже. Те са Яков, те са истинските потомци на Авраам, Исак и Яков, които живеят, които вярват в Тебе и Твоя помазаник Исус Христос, които живеят според Словото Ти и се стремят да Те познават повече, да Ти се покоряват, да живеят за Теб и да Ти служат. Издигнете главите си, вие порти на крепостта Сион, издигнете се, вие древни врати на града, за да посрещнете с подобаващо внимание и възторг величественият цар на славата, всесилният Яхве, могъщият в бой, страшният Господ на воинствата, който ни подари победа в битката с филистимците и ни върна обратно ковчега на завета, обозначаващ присъствието на този цар на славата сред нас. Издигнете се, вие порти, за да приемете в града ковчега на завета, който символизира престола на нашия цар. С тези думи на Давид от Псалми 23 и 24 можем да се наслаждаваме на нашия Бог, да се радваме в Неговото присъствие, да размишляваме върху Неговата пастирска грижа за нас, да се възхищаваме на Неговата творческа сила и мъдрост, изявени в творението, и да се прекланяме пред Неговото царско величие с необходимото страхопочитание, с подобаващо благоговение. А ако тези слова са далечни за теб, ако ти не виждаш Бога като свой пастир, ако не го почиташ като свой творец и ако не му се покоряваш като на свой цар, побързай да се покаеш за своята неблагодарност към Създателя си, който ти е дал живот и те поддържа, като снабдява за нуждите ти. Покай се за своето непокорство спрямо царя на Вселената, за нарушаването на заповедите му, за бунта си против неговата власт. Обърни се от греха към Бога, чрез вяра в единородния му син Исус Христос, който дойде на земята като човек, живя съвършен живот в покорство на Божия закон, умря на кръста в жертва за греховете на всеки, който вярва в него, възкръсна на третия ден от мъртвите, яви се на стотици свидетели, възнесе се на небето, седна отдясно на Бог Отец в слава, откъдето сега владее над света и откъдето ще дойде отново, за да погуби всеки бунтовник срещу властта му. Повярвай в Христос и му се подчини, за да получиш прошка, святост и вечен живот.